Човек има нужда да създаде причина, за да съществува и да има сили да продължи напред и да осъществява целите си. За мен такава причина беше да се върна в България и да правя бизнес в България. Отидах в канадската държавна корпорация Atomic Energy of Canada и ги убедих да дойдат в България да започнем този проект. На 15 декември 2007 година срещу 2 милиарда американски долара щяхме да имаме 2 работещи реактора по 750 мегавата. Българска собственост, които да се изплатят за 15 години. Дълги години се чудех защо не проработи всичкото това нещо. Сегашното ми мнение е, че проектът е така направен, че никога да не се случи. Проектът върви, в него се наливат пари, т.е. това е едно източване на публични средства с ясното знание, че централа няма да има. Милиардите влизат в частни фирми, през частните фирми се връщат в политическите партии. Политическите партии с тези пари печелят изборите и отново дават на своите фирми пари, с които се преизбират и така кръга не може да бъде представен. За предишния мандат на ГЕРБ 80% от поръчките отиват в 5 фирми. Има ли начин да се превъзмогнат тези недъзи на представителната демокрация? Има. И той се нарича пряка демокрация. Властта се дава от хората. И е крайно време българина да научи, че от него произлиза, да усети, да почувства, че той е работодателя на чиновниците в държавната администрация. Само тогава ще може да ги накара да работят за него. Има нещо много перверзно в това да се влюбиш в роба си или да го мразиш. Робът ти е роб, за да ти работи. Същото е със служителя. Служител се наема, за да ти свърши работа, не за да го обичаш или за да го мразиш. Основен проблем на българина е, че той не се чувства като суверен, силен, можещ, който дава и казва какво да се случи. Защо една година на тия площади имаше протестиращи за това, че Делян Пеевски е бил един ден депутат, а в момента няма хора, които да излезат и да кажат защо откраднахте 4 милиарда от българския народ? По-страшно е от убийство на човек да убиеш душата на човек. А душата се убива с нещо, което е с една дума казано – обезверяване. Българският дух е обезверен и се убива ежедневно. Изнасилването на българския народ се извършва от тези и рано или късно те ще свършат в затвора или ще бъдат бити с камъни. Не мисля да се връщам в Канада. 3-ти и 4-ти път емигрант няма да ставам. 2 пъти съм емигрирал, стига ми. Ще трябва да намерим начин да се оправим с тези негодници и да отидат там, където им е мястото.